Разбъркваме я. Целта на глината е да свали пинките долу на дъното, а не да ги пускаме свободно в дупката. И сега отиваме да захраним. Основната стръв, която използваме зимно време, всички риболовци, всеки се стреми към нея, това е така наречения вердевас или едрите хирономуси. Рибите са капризни и тази стръв ги изкушава. Също така тя е естествена за тях. Намира се в тинята на язовира, долу на дъното, и както костурите, така и бабушките се хранят зимата основно с нея. Кажи ни сега няколко думи за начина на водене на примамката. Какво се случва долу с мормишката, с вердеваса? Необходимо е първоначално мормишката да се пусне долу на дъното, да легне. Когато достигне до дъното, килока се отпуска. След това тръгваме с леки почуквания по дъното, да раздразним рибите, ако ги има в обсега долу, да обърна внимание на мормишката. И се тръгва с леки колебливи движения, като се спира, да се даде възможност на рибата да атакува стръвта. И така, нагоре до, да кажем, 20-30 см над дупката и се връщаме отново на същото движение. А каква е разликата между риболова на костури и риболова на бабушка по отношение на техниката на водене? Да кажем, техника на водене, костурите искат по-рязки движения, да може да се раздразнят, докато бабушките са на по-меките, по-финните движения, демек по-бавните. Ето го първото кала, но изпуснахме и рибата. Ма може ли? Ако пуснем обратно, какво? И, опс.